Уважаеми госпожи посланник, дами и господа, скъпи приятели и гости, благодаря ви, че споделяте този специален момент с нас. За мен е голямо удоволствие и чест да открия тази изложба с нейно превъзходителство госпожа Марета Красия Гордан, посланик на Република Куба в България. Фотографията е, може би, най-добрият начин да разкажем история без думи. Фотографията е универсален език. С помощта на фотографията може да пътуваме във времето и пространството и да видим света през очите на друг човек, на всеки един фотограф. Повода да сме тук е прекрасната Куба. Куба е богата история, пъстра история, богата култура, невероятни хора. Куба за мен е смесица от цветове и контрасти. Всяка една уличка е като сцена от филм. Лъха носталгия, емоция, колорит. И разбира се, във въздуха се носи магията на салсата. Buenas tardes, querido Minko Mihailo, autor de esta bella exposición. Querida Elizabeth Becho, promotora y también dueña de la idea y entusiasta para realizar estas actividades sobre el tema. Добър след обед на всички присъстващи. Скъпи господин Минко Михайлов, автор на тази прекрасна изложба. Вие, госпожо Елисавет Беков, благодарение на която се организира това събитие, и приятел на Куба, скъпи приятели, сънародници на Куба. Querido amigo de Cuba, miembro de las instituciones culturales, parlamentarios, periodistas. На всички тези присъстващи тук почетни гости, приятели, журналисти, представители на общината. Queridos compatriotas cubanos que residen en Trotsky y están también presentes. И най-вече също на скъпите наши сънародници и кубинци, които живеят в Пловдив и присъстват на тази изложба. Con gusto compartimos esta tarde de imágenes y emociones de Cuba, la patria que con orgullo representa. С много емоции искаме да споделим този светопед, образите, емоциите, които излъчват всичките снимки, които ще видите. Cuando recibimos a Minko y a Elizabeth en la Embajada de Cuba en Sofía hace unos meses, estábamos apreciando con las imágenes que veíamos la profesionalidad y la sensibilidad del fotógrafo en cada una de estas fotos. Cuando приехме Елисавет и Минко в посолството в Куба, останахме очаровани от чувствителността на всеки образ, от емоцията, която всяка снимка излъчва. Куба е un país con dificultades económicas, un país rico en cultura, un país que estas dificultades económicas se deben a un bloqueo de más de 60 años. Куба е една страна с както на доста известни икономически затруднения, но една страна богата със своята култура. И тези трудности вече датират от около 60 години насам. Las dificultades económicas se deben también a la inclusión injusta a Cuba en una lista de estados que supuestamente patrocinan el terrorismo. Едно и може би повече от тези икономически затруднения, не само едно, но повече от тези икономически затруднения
emigraste de Cuba. Lo cual no, vecho, todo el mundo sabe que es falso. Cuba no hay de paz. Което най-вече се дължи на включването на Куба в един списък на страни, които подкрепят тероризма. Госпожа посланника казва, че разбира се, всички ясно, че това са европейски пас, де култура, де бушика, некоректни, фалшиви, фалшиви неща, които просто се споделят в медиите. Куба е една страна на мира, на песните, на любовта. Здравейте, ваше превосходителство, добре дошла в Пловдив, за първи път сте в Пловдив. Buenas tardes, excelentísima embajadora de Cuba. Le preguntamos si es la primera vez que está aquí en nuestra ciudad Pловдив. Buenas tardes. Bueno, con mucho gusto, es la tercera vez que ya visito la ciudad en un año y medio que llevo de misión diplomática en Bulgaria. Много добър след обед ви пожелавам. За трети път посещавам Пловдив за година и половина, откакто съм на този дипломатически пост в България. Това е третият ми път. Като гледа човек, който никога не е посещавал Куба, тези фотографии, придобива ли реална представа какво представлява Куба? Дали е хваната Куба точно такава каквато е? Para una persona que nunca ha estado en Cuba, si cuando ve, cuando mira estas imágenes, se podrá dar cuenta de cómo es Cuba, lo puede sentir, las imágenes podrán transmitirle esta sensación de cómo es la vida en Cuba, cómo es la gente. Sí, exactamente, esa es la esencia que ha captado el fotógrafo Minko. Да, точно това е същността, която Минко е успял да улови в неговите снимки. Чрез тях да може човек, който на пръв поглед никога не е бил, не е в тази страна прекрасна, на пръв поглед като ги види да усети, да почувства хората, да почувства страната, да почувства пейзажите, тази същност на народа. Един последен въпрос, каква е Куба сега и каква иска госпожа посланичката да я види Куба за бъдеще? И една última pregunta, excelentísima embajadora. ¿Cómo es Cuba ahora y cómo usted desea verla en un futuro cercano? Cuba, para muchos búlgaros que conocen Cuba, es el país que lucha por su sociedad, por su cultura, por su sociedad, por su educación, por su salud, pero sobre todo es un país de una cultura muy rica, que viene de muchas tradiciones. За тези българи, които познават Куба, това е една страна, която се бори за социалното, за да има справедливост, да има здравеопазването, за обучението. Но най-вече Куба е една страна на една смесица от култури. Los turistas que visitan Cuba no solo van a ver las playas, no solo van a disfrutar del sol, sino sobre todo van a disfrutar de la sociedad y de la historia de Cuba. Туристите, които идват да посетят нашата страна, освен че се наслаждават на плажа, на паметниците, на слънцето, идват също и най-вече да се потопят в същността на кубинския народ, да усетят нашата чувствителност, нашата култура. La Cuba del presente y la Cuba del futuro queremos que sea una Cuba sin este bloqueo que nos tiene más de 60 años con dificultades económicas. Cuba днес и Куба в бъдеще, това което желаем е да няма тази блокада, която вече от 60 години ни възпрепятства и ни създава тези икономически трудности. Muchísimas gracias. Благодаря много. Thank you.
Thank you.